Здравейте хора, аз съм Преслав, а това до мен е батко ви. Хай. И това е нещо като интро с този канал. В него ще виждате различни игри, но главно Майнкрафт. Като ще снимаме интересни поредици като Speed Build, Да. PvP, всякакви такива. Ние с малко китайски нещица, като китайски, примерно в Майнкрафт китайски перли, така че може да Не ме влезете, разсмивай, да, китайските перли. може да Ще... влезете да ги видите също. Да. Както и мисля да правя компилация от нашите грешки и на другите хора грешките, което ще е доста забавно според мен. Какво мислиш, че? Сериозно? Да, бе? Ами прави, пожелавам ти успех. Еми, на тебе ти пожелавам да не сбъркаш, че... Добре, това ще е като за начално клип. Чакай бе. Абе ще има, така може и да понякога да наблюдавате и в Twitch. А, Разбира се, основно мене, тъй като на него малко компютъра така няма да му издържи. не малко, бе. Де да беше малко. Както и да е. Така ще се нарадвам малко след някакъв клип да ви покажа един хубав разговор с Преславчо. Защо така се прекъсна разговора? Поради колко пинг? Поради 10 хиляди. Да, 10 10 хиляди. милиона. Така. А. И между другото това, което изписа 10 милиона, не беше от Skype, аз го написах. Не се ли усети? Не знам, не беше 10. Какво? Тома нищо пак ми изписа, че 10 милиона. Не. Аз съм рекордьор. Не, че Да, съм то е рекордьор. рекордьор. То е Само... рекордьор. Спокойно, не му се таковайте. Все Еди... пак може да играе Майнкрафт на 2 ченка, но това за него не е проблем, даже не му и пука. Да, Има, има компютър от 2016 година на 10 излезнал, на 10 март, чисто нов, Нали? само че с 6 години назад върнете, ще получите реалната година. 6 години и 3 месеца някак. Също така може да давате предложения на какви игри може да играем. Като... Се надяваме, колкото е възможно по-скоро, нали, колкото е повече клипове да качваме. Като аз искам... Като та поредица, която на мен ще ми е интересно да играе е... Ам... Да, сетих се 2 часа по-късно. Ще има поредица на Saint Row the Third, Браво, пляскайте му. като може да превъртя Life is Strange. Може и евентуално да има и CS. Гол. Топа гол. Защо не може така? Отдавна не съм играл CS, да ви кажа. 2-3 години може да има. Си имаш Но CSGO? да. Ами и на CSGO и на 1.6 да видите разликата. И точно сега Освен това, решиха да ми са, пишат. Боби, сега. така също. Сега прехвърляме се и да Сега, видите нещо. Гледайте сега. сега освен. Ако спреш да спамиш, чуй сега, Боби пише, ако спреш да спамиш, и аз не знам какъв проблем има. Проблем има, ти ми даде тази конзола. Омага. Топа, един хостър намерихме. Също така имаме частен Minecraft сервер. Там също ще има клипове. То частен, ако го пуснат ще е частен. Да, верно, има един великолепен хостър. Направо за милиони препоръчвам ви го на всички, ама в последните избори. Да бе, Мой, то... обещава ви сървър да ви го пусти на 10 март, той ви го пуска на 20. Да бе, и ви обещаваме, че реално дори да седите по 24 часа пред компютъра,
ще играете само 10 минути и толкова може да няма. 10 минути за 10 лева за един месец. А всъщност за 10 лева за 10 минути, нали? Да, загласа ви повече. Тантаман. Ако искате повече, но ще си платите повече. Та, шегата на страна, ако искате да видите те интересни Да, освен това за сега, в момента, абонирайте се. освен това за сега няма да има, как да ви го кажа, няма, то сърво ще има кандидатури по-нататък, но за момента са затворени. Затворени, защото и И сървър е сървърът е затворен. Затова и те са затворени. Да се надявам, че да оправим този сървър след някакъв друг век. И добре. Ако вече няма проблеми, по-нататък може да пуснем кандидатури, така че наистина ще си има модерен клип, в който ще ви обясня какво трябва да представляват те. И така, това беше всичко от нас. Малко дълго А, стана. Извинявайте, че става малко дълго, последна сметка. Може да ми предложите някакви игри, които аз да снимам, защото лично аз не знам на какво друго да снимам, освен Майнкрафт. Сетих се една. Скрап механик. Всъщност... Да, интернетът му замря. И така. Чао.